аз те чакам тук. За да се вижда в какъв... Тук успели ли ще тръгнем? Тръгваме си да Опитахме се, бяхме в квартала и е страшно положението. Добър вечер. Не, напротив, нахвърлиха се с колове и не ни разрешиха да говорим изобщо. Добре. Да, някои от тях са блокирани на цели гнезда са. Добър вечер. Добър вечер. Да. Айде да видим какво Добре, става. няма никакъв проблем. Гарантирате ли за сигурността? Абсолютно гарантираме за това. Замерваха, те са блокирани. Абсолютно няма проблеми, спокойно. Няма другирани. Няма другирани. Няма никакъв проблем. Заповядайте. Качете се. Заповядайте колата на служебно. На партия дрон. Ето, снимаме. Тази част няма никой. Някой е влязъл, хвърил е бомбичка или какво е гръмнал вътре в квартала. Има очевидци за това нещо. Имам чувство, че някой нарочно прави подстрекаване за събитието. Но хората са ескалирани, просто имат страх. Това е основният проблем. Имат страх. Не позволиха да снимаме, заплашиха ни, че ако приближим още малко. Абсолютно никакви проблеми. Аз съм с вас, няма да има никакви проблеми. Ще ви вкарам направо в гетото, няма никакъв проблем. Да, ние наближаваме гетото. Няма никакъв проблем. Влязах ли да е вътре? Да, влязахте ли? Няма никакъв проблем, не се притеснявайте. Тук ли да спрем? Ако искате, да, още по-навътре там съм. Ето, дойдохме до тук, но беше страшно просто. Бяхме на по-предната позиция там. Няма никакъв проблем. Не се притеснявайте. Снимайте, няма никакъв проблем. Хората ще да можем да минем по целия квартал. Това са, да кажем, ромското население, по-нататък си турското население. Затова няма никакъв проблем. Вижте, хората наистина имат страх и стидат. Няма никакъв. Може да минем по цялата улица. Те имат сопи там, ето виждаш. Имат ситуация, че ще има реално нападение. И не върху вас. Не се притеснявате, не върху медиите. Айде, журналистите дойдеха. Дойдеха. Ще слезете ли? Айде, само Чакай. Кога да ни снимате? Не мога да снимам. Да живеят циганите! Волен Сидоров, смърт! Смърт! Как тук за страшни деца не може да спим? Те хора, кой искат от нас? Децата ни оплашат са. Що така те переят? Ами кой искат от нас? Вие страшни децата. Мъжи ми боля в къщи. Голема операция. А на стърна конкурсно ще занарисаме. Абе, мълчете, бе! Мълчете, един пойде! Колко жители има тук заедно с децата в момента? В момента общи квартал има някъде около 4000 население. 4000 население, да, има, да. Има ли сред вас мъже, които могат да се противопоставят по някакъв начин, т.е. трезво мислещи? Абсолютно всичко, което гледате. Можете ли да владеете положението? Да, може да се владее положението. Тази нощ какво ще правите? Моля? Няма да спим, госпожо! От свят не мога да спим! Свята не мога да спим! Не може да се дава. Какъв признак не може да се дава? Колко ли винни цигани умряха? Не вижте, никой в момента не е. Виж, за две българи колко цигани страдат. И за нас цигани виждат. И колко цигани страдаха. Колко цигани убиха. И така заминаха. Защото не сме да... И казват, не сме в грамоти, нали нашите деца учат. Ние не сме виновни. За насилие. Основно това е проблема. Тук разпознавате ли колата? Да, няма никакъв проблем. Абсолютно не се притеснявайте.
Тук може да бъде. Тук ще минем. Тези минаха Да, с... ма няма Те не са ли страшно. опасни? Не са ли Абе хора, други? разберете, не са опасни. Хората имат страх. Друга няма, никой Тук Няма, дрога не не са са дрогирани, нито нищо. Може да Разберете. пинали малко, Малко ама са, но не са забиране няма. дрогирани. В момента не. Аз ви го гарантирам, разбирате ли? Иначе нямаше да ви вкарам аз самия. Дай наляво. Хората имат просто страх, са застанали, ето ги. Застанали са по улиците те нататък. Може да, ако искате, може да седете и да ги информирате. Ако мога да Няма говорим. Не, повече не слизаме. Добре, не Ма няма страх. Аз ви гарантирам, че никой няма Виж да ви какво бава. носи сега, този с лопата. Ама никой ми страх ги. Ами слушай, за те, всеки си носи лопата, лоста и мост, всички си носят. Те не са за вас, ами те, дето... Те не са за нормалните хора, разберете това нещо. Ако някой дойде на пън... Но не е страшно. Ма ви имате страх, но не е толкова страх. Хората просто имат страх, записват. Той е това, че страха довежда хората до това положение в момента. И надявам се, че реално ще отразите нещата. Стигна цяла България. Това са вече турските. Навлизаме вече на турските. Да, това е тук вече цялата турска махала. Обаче виж, че и тук какво става. Ами хората имат страх, след са заплашени навсякъде. Всеки е въоръжен. Всеки е въоръжен с страха, че може някой да дойде. Бавничко, спи. Къде отиваш, бе? На бой, бе. Е, това са вече турци. Не са... Ами всичко е страшно. Ето, хората не са легнали спът. Не спът колко е късно. Всеки седи пред къщата си. Ето, всеки с столовете, всеки седнал вънка, защото е страх. Ето ги хората. Може да ги тях да ги Да, разбира се. Може. Да. Заповядайте, излезте. Че разбрахме, че в турската част на квартал Победа, тук където живеете така по-нормални, по-спокойни хора, по-кротки, било спокойно и хората спят, но ние виждаме, че и вие сте по улиците. Защо е Вие, така? ако чуете тук, не няма да излезете. Какво ви притеснява вас? Ви протестирали, би искал да нападнат квартала, например. Никой общо имаме с уния там, дето се направят тази беля, пък ще нападне невинни хора тук в този квартал. Те децата виж къде вънка са. Да, така. Вие, госпожо, защо Страхува. И страх ги. Ето, хората бягат в момента. Ма не са притеснени. Ето. в вашата част, в турската част хора, които да спят? Няма никой не спи. Всички сме навън. Защо сте навън? Ами защото опасно сме. Чакаме ги да идват. Нека да говорим с възрастни. Нека да говорим с възрастни. Виж малко, Госпожо, 70 годишна жена е на колко години сте? 70? Помните ли друг път така да ви е било страх? Не, въобще. На. От кога живеете тук? Тук ли Аз сте съм родена? тук, майка ми, баща ми роден тук, не аз. Сега е 12 часа през нощта, е полунощено, Вънка. стоите отвънка. Децата не плачат, на училище се страхуват да ходят. Училището казва, че ще запалят. Ние какво сме виновни? То не ако знам. почне турци и Училището в роми... квартала Христо Ботев, това е основното училище ли? Да. Искаха да ни палят. Ама ако почват и ромите, и турците, и какво ще стане? Така ще стане. Ама не, каква вина имаме, че Дромни това казвате, време че да тук стоим в турската вънка? част е спокойно, но се оказва, че и вие не спите. Не спиме, от всяка страх, минута какво ще сме на стрес. На стрес. Така стои. Турската част ли сте? Защо сте? Няма. Ето хората седат в момента. Вънка имат страх. Ако искате, може да заснемете. Не е канализиран, тъй като не влиза. Не, имат канализация до вътре, обаче не са асфалтирани Не улици. са асфалтирани на улицата. Къде ние до тук ли бяхме стигнали? Ето ги хората. До тези хора. Вижте хората. Може да седнете и да говорите с тях. Няма никакъв проблем. Сигурен ли сте? Абсолютно. Няма никакъв проблем. Може да седнете и да говорите. Това са мъже спокойни. Абсолютно спокойно може Дай да навътре, направите бе, дай навътре, бе. Влезте навътре. Дай Няма до никакъв проблем. бутаката. Искате ли да излязете да Значи говорите? нека, да, обаче те тък му са и тихи, да. Можем ли да излезем? разбира Добре, излезте се. си. Така, като е по-спокойно. Защо сте обаче навън? Не, значи от всички страни полицията е завардила целият квартал от към шосетата. Няма никакъв проблем да се навлезе в квартала. Нас не допуснаха чрез дром. Мислите ли, че има обаче мъже сред вас, които може би са употребили алкохол или наркотици и може да Тоест, държите ли под контрол собствените си хора тук, за да не се изтърват нервите? Ето има, например, представител на обществена охрана. Нека да не се скрива.
Нека да не се скрива, той е представител на общината, като обществена охрана. Кой е господин? Ето, младия момче. Нека да си махне чапката, защото и той е представител и на младежкото движение на движението права и свободи. Тоест, вие успявате ли да поддържате нормална тук обстановката? Мен като се опитвам да поддържам посроката, защото все пак гледаме по-спокойно на власт. Защото вече минава полунощ. Възможно е да има хора, които са употребили алкохол, всякакви други упойващи вещества. Нали успявате? Да бъдем поне малко ситуацията. Защото виждаме, че някои от тях са въоръжени с брадви. От нашата част ли? Да, не навсякъде. Ние обиколихме целия квартал. Нали гарантирате, че никой няма да вдигне брадва тук? Те да не убият. Помежду си, да не стане някой беля с каране. Няма между се, ние няма да се. Външен човек няма как да влезе тук. Той ако влезе мъртъв ще излезе. Няма да излезе мъртъв. Малко по-спокойно се задържите. Мисля, че ние всички хора са нормални и спокойни. Ето представителя на ДПС. ДПС. Вие как се казвате? Вели Мехмет се казва. Вели? Вели Мехмет. Тъй като на нас не съобщиха, че в турската част на Победа е по-спокойно, няма напрежение. Ние не влязахме с господина от Дром в тази част, но виждаме, че и тук хората са неспокойни. Успявате ли да ги овладеете? Нашите хора са абсолютно владени. Няма инцидент от наша страна. Нали? Чисто и просто се опазват децата и домовете. Това е истината. Точно така. Да не бъдат нападнати от... Няма да ги пуснат на училище. Значи нашите деца учат в центъра повечето деца. Така. Значи от оплаха родителите нямаше поискат ли ден, два, три, докато се успокои положението в България. И ще искаме във вид на отпуска или там и т.н. Тогава да си ги пратим децата. Ние няма ги пращаме на естествена смърт, видна смърт, нали? Вие ги виждате какви закани, какви обиди се изправят срещу нас. Било роми, било от турската етнос и тъй. Че това са нормални неща. А в турската част имате ли много бедни хора? Естествено, че имаме. Безработица тук е 99%. Някой друг от политическите партии не влизал ли е днес тук? Не. Питал ли ви какво ви е положението? Абсолютно. Ако се наложи, вие да овладявате положение, като лидер на ДПС, ще успеете ли? Сред тези хора тук? За хората ли става? Да. Абсолютно. Добре. А има ли огнестрелно оръжие сред тях? Не. Сигурни сте, че няма. 100%. Наша страна ли няма? Вие виждате. Ние също искаме, защото ако пламне нещо... То плавно за всички така е. Не е само за вас. Именно. Довиждане. Българи хора. Никого няма да нападне хора, които живеят тук, разберете. Аз съм израснал тук, учил съм тук, завършил съм Седете ни, тук. за да можем да го пуснем. Няма никакъв проблем наляво. Много ви благодаря. Обаче за вас иска смелост да може да ги... Аз на гърба ще ви напиша.